И така, в червения ъгъл, Sugar Ray Leonard, шампион в камерунските мачове, свободен стил, три общи изложби, звяр в разливането на боите, укрутител на червения свят, Sugar Ray Leonard! И така, ще го видите как загрява. Ще има, разбира се, стандартната проверка. Ще има стандартна проверка. Но тя ще дойде после, да. И носителя на досегашната титла, който ще отговори на това тежко предизвикателство, Роки Балбоа, трета награда, живопис, художествена галерия Кюстен Дил и Владимир Димитров Майстора, шест международни премии, различни изрази, майстор на твърдия молив, майстор на тънката четка, 7-кратен световен признат шампион и изтъкнат представител на Кюстен Дилската школа. Бива Кюстен Дил! Бива! Добре, може да видя ръкавиците. Добре. Това вода. Вода! Имаш вода, разлял си. Взял вали публиката. Така, да. Да, който го видя, го видиш, после няма. Потните кърпи и халати ще бъдат разиграни на търк. Но това ще бъде така. Така, започвате гребката. Имате 30 секунди за разгребка. Дай се секунди! Чакайте 90-те вода, че ние не може да дадем. Да, супер, тук е. 20 секунди! 15! Това по-голема част. 10! Пет! 4! 3! 2,5, 2, 1 и... Първи рун започва. Започва, разбира се, с леко предпоследни. Бамата и бамата, разбира се, отдавна не са заставили един с друг. Затова има един елемент на опознаване. Прави впечатление малко по-агресивния стил на Роки Балбоа, но това се очаква от него. Разбира се. Стилът на Sugar Ray е все още една енигма за нас. Скоро обаче ще разберем. И все пак има време. О, знае ли се. Така. Знаете, че Sugar Ray Leonard от известно време е трениране в парията на Овче купел сред отломки. Той помага да разрушаването на парията, знаете, руши с десен прав, ляв прав и след това поеди се. Така. Sugar Ray залага на червения цвят, разбира се. Но моли да танцува здраво, танцува в ръката на Роки Балбоа. Залага на изпитана техника. Не си губи времето. Малко по-изчаквателен е Sugar Ray. Се вижда от темата с разлученост, че нещо търси. Да, от сега виждаме. Късен, примитивен
експресионизъм срещу традиционен графичен минимализъм. Но дали ще удържат и двамата на това стил, как да кажа, на този стил сблъсък, дали това не е само отплъзване, все пак има доста време. Не сме пуснали таймера, но някъде към 30 минута сме. Съдята все още не е направил никакви забележки към двамата, но съдът си показва на Sugar Lay, че не е добре да влиза толкова плътно вътре в своя противник. Все пак трябва да се хвазат, известни правила на игра. Ето, забравям един лек завой при Sugar Lay, но да изчакаме малко. Завой в стила. Като че ли малко си размениха ролите. Sugar Lay започна да става някакси по-умерен, по-традиционен, докато вече хващайки четката, Rocky Balboa все по-първо минава към класически експресионизъм. Ето това е голямата изненада. Ролите всякак се измениха, но размениха, искам да кажа. Така. Имам още около една минута в края на първия рунд. Дали ще ме изненади? Дали това ще си остане един рунд на взаимно опознаване? Правя впечатление, че хората някакси се затвориха в себе си. Все пак от съткавшите погледи, които си хвърлят, речи решимост да стигне до край. Един е в отстояване на своето титло, а другия в промяна на парадигмата! Дали ще надалее пънка? Или ще останем в зоната на така малко по-консервативният твърд алкохол? Ако ми шета тихо на ухото, че искам да бъдеш моя авантюра. Има известни, как да кажа, има развитие, но сега няма да коментираме. 20 секунди до края на този оспорван, макар и опознавателен първи рунд. Десет секунди. И така виждаме резултата на този първи рунд. Наистина много интересна среща. Може да се каже, че двамата се нацелиха се. Но разбира се, всичко е в ръцете на жури тук, което сте вие. Може би знаете, че изхода от този матч решавате вие. Вие решавате изхода от този матч. Ето пред нас е резултата на първия рунд. Лежи на земята. И поема дълбоко въздух. Сега пристъпваме към втория рунд. Дали ще останат в тази зона или ще слязат в... Наистина ще започнат да рискуват, за да може и ние, и вие, и милиони зрители по цял свят, изкуствоведите, критиците, десарите, песефарите, седесарите, да видят каквото трябва да видят, каквото искат да видят. Дайте им го, момчета! Дайте им това, което искат да видят! Дайте им това, което не искат да видят! Ексепт
банери, съпортери са и на двата тима. Чува се македонски възгласи и гибарски възгласи. Отново доминират панкарските възгласи. Това е впечатление, резкият завой при Sugar Bagel Up, той е Sugar Layer Leonard. Може би леко се афектира. Защо не е Sugar Bagel Up? Напрежението голямо, да. От Houston Deal се носи реп, който стига по интернет каналите чак в София. Houston Deal ска трагическа реве. Не се знае кого подкрепя. Всяко вероятно с Rocky Balboa, но знаем, че и Sugar Ray Leonard има здрави и Houston Deal-ски връзки. 4 сезона в студиоски драматичен театър. И така... Sugar Ray Leonard няколко пъти променя стила си и вече навлиза в... Как да кажа? В едно... Зона, която трудно може да определим, но може би това е началото на един нов стил, за който си говори дълго време. Има претендент. Има претендент, който иска да влезе като... Така. Напластявания, напластявания, уважаеми зрители. Виждаме напластявания. Стилът се мени по-бързо, отколкото при Пикасо. И след пак Rocky Balboa държи на своето. Стария тигър ще удържи ли над метаморфозите, на които го подложи, подложи себе си. Шугър, пак ще кажа Sugar Baby Love, но това е Sugar Ray Leonard. Трудно ми е да казвам ръзно. Три дни. Преди и фест и 10 часа на преподаване на тези. Р, Sugar Ray Leonard, Rocky Balboa. Просто малко вино. Така, около минута до края този успорен рунд. Минаваме към стилистиката на африканската маска при Sugar Ray Leonard. Докато странно Rocky Balboa става все по-плакатен, все по-плакатен. Дали не иска да затвори, дали не иска да затвори Rocky Balboa в карето на плаката и да го прати да види в историята на кое? За изкуството може би. Двама живи титани. Дълго ще се говори. Дълго ще се говори за този матч. Не само квартала. Не само квартала. Не само Houston Deal. Медиите. Те да са живи. Карват и забиват някъде в пикселната вечност. Дали е вечно, ще видим. Аз, Лонга, Вита Врейс. Но, аз може да Лонга, но нашия рунд отива към финал. Имаме още 45 секунди. Три секунди.
Двамата бърза, бърза. Двайсет. Петнайсет. Изнемогат! Изнемогат! 3, 2, 1! И края този рунд! Подкрепни сили и нанесоха своите последни маски! Двамата титани! Те показват какво може издържливостта в изкуството! Когато ни води ръковението, когато ни води страстта, яростта! Да, мачка! Да! Виждаме как двата отбора накъсват двата тренерски тима накъсват своите. Да, и сега в добрия стар стил на кетчманията няма на лека намеса. Само дънка, само дънка. Естествено никой не иска да бъде фацкото каре. Никой не иска да види тук освен двамата игри. Така, отиваме към трети рунд. Готово. И трети рунд. Бих казал, че този рунд е решаваш. Каквото направят сега, ще натежи. Вижда се, че и двамата този път наистина не бързат. Чета, след този втори пламенен рунд, който ние видяхме един стилов скрип от страна Sugar Ray Leonard и една изключителна стоическа ригоризъм. Един стоицизъм при Рокки Балбоа. Но дали този вулкан няма да изригне в някакъв абсолютно непознат стил, който да влезе в някакви други дименсии, които сега са в плен самозвани нови мулти-жанрови арт, хибридни лужици в сферата на видеоарта. Дали няма да видим една запешка към доброто старо концептуално изкуство, което някои хора погребаха? Погребаха с бърза ръка, казаха не, край. Ние влязохме в зоната на хедонизма, казват критиците. Хедонизъм, хуй ми. Паче мога да си позволя в третия рунд. Все пак показах хуй ми, оп, показах. Хедонизъм, стария ми! Говорим за чист конформизъм, но ето двама титани, които оцеляха за този блъсък, за да кубат новата история на концептуалното изкуство в този адски квадрат. Виждаме как млади почитатели се опитват да купиват адската енергия на двата динозавра. Дали са все пак динозаври или са пегаси, или са кентаври. Определено са кентаври, уважаеми зрители. И така, двата кентавра се движат в нещо, което още трудно може да определим като стил. Както казах, този рут е решаващ, но пък той може да направи последния рут още по-драматичен. Вижда се, че Sugar Ray се колевае. Дали да направи нов завой или да отвърне на стиловата атака на... който продължава да удържа в рамките на кюстендилския неореализъм. Продължава да удържа Рокки Балбоа. Няма какво да добавя по петонието, по линието. Все пак времето тече, рунда тече и Рокки Балбоа трябва да се замисли дали ще сътвори
този пръстен, който той отвори, нали ще притисне Рокки Балбоа в неговата собствена стилова, бих казал, защита. И двамата твърдят, че тази среща може би няма да е последната, но със сигурност ще бъде решаващата за техния тяхната битка през годините. Предполага се, че следващата си вече среща те ще преминат, ако има такава, разбира се, ако оцелеят физически, душевно, психически. Следващата ще бъде в сферата на physical art, дълбоководен, дълготраен, durational арт, който ще премине извън сферите на Слънчевата система и ще забие някъде в черната кръка. Откъдето трудно може да бъде изваден, но и трудно може да бъде намерен. И трудно може да бъде определен. Търси Шугър Рей Леонард, търси, но да ни ще намери, защото става около минута и половина, минута и 45 секунди. Странно, но той мина към нещо, което помня Матис, паси майката. Боже, само мен трябва да се струва, разбира се, не аз съм този, който ще каже, а историците на изкуството дълго има да анализират всяка секунда в този бой. Дълго има да говорят за фазите, през които и двамата преминаха, но вижда се, че не минимализма, но това, което цикличността при Рокки Балбоа вече граничи с поп-арта, с много друго място да го определя тази, би казал, повторяемост при него, която варира цветовата гама. Дали това е новата тенденция, дали не се отваря нова страница в историята на изкуството. La persistance de la mémoire. Както е казал Дали, после го е казал и го нарисувал. Казал го и го нарисувал, но тук имаме persistance на нещо друго. При Рокки Балбоа. Имаме persistance на една, бих казал, пластично-монументална форма. Вижте как той сече културите и гънките на Sugar Ray. Сече и не се знае къде ще стигне това сече. Дали няма да го посече. Виждам синьо петно на бедрото на Рокки Балбоа. Още не е реагирал неговия тим и лекар. Предполага се, че това е случайно петно. То няма да влезе в концептуалната рамка на неговото изпълнение, но може в последния момент да се реши, че това е част от неговата стратегия, така че нека да не изпускам от очи това синьо петно на бедрото на Рокки Балбоа. Акварелно го дава Sugar Ray. Дали ще удържи, дали тази провокация към Рокки Балбоа, дали няма да доведе до срив на Рокки Балбоа. Вижда се, че и двамата вече доста се умолиха. Имаме около 20 секунди до края на този юнит, ще да кажа, до края на този юнит. 20 секунди, 15 секунди. Дали има нужда от някакъв завършващ штрих, Sugar Ray? Вижда се, че в никакъв случай Рокки Балбоа не иска да приключи. Sugar Ray избра дефанзивен стил. Ето, че той... Добре, така. И край на този юнит. Добре, край. Ето виждаме резултата. Сами може да прецените до каква степен кой как удържа стил в своята зона. Веят се пешкири, пръскат се води. Тимът и на двамата е решил да даде всичко от себе си. Да, дали тази вода е за пиене или за пръскане, или за пръскане. Вода е ключовата дума. Така. И така пристъпваме към последния решителен рут. И аз се говори да е.
Сега или никога, може би сега Роки Балбоа ще покаже нещо различно от своя кюстендилски неоконсерватизъм. Все пак белязано това синьо петно върху бедрото, което може наистина да обърне, как да кажа, концептуален смисъл без дните. Но Роки показва наистина, показва наистина една невероятна иновативност, инвентивност, една провокация, една сегрегация. Тоест показва една голяма палитра от техники, които наистина за мен лично ще останат в историята, какъвто и да е изхода от този матч. Този бълзът ще роди нови стилове, нови фенове, нови течения в изкуството. Аз не мога да повярвам, сигурно някои от нас още не са разбрали, но виждаме тотален обрат. Sugar Ray влезе в своя син период. Докато Роки Балбоа сече, продължава да сече, продължава със своя монументален кюстендилски, генетично, би казал, определен стил. Така, казаха ли Вива Кюстендил, казаха ли, да. Да. Боли, наистина, боли. Боли, но пътя към славата е кръвлив. И така, имаме около 2 минути до края на този спорен матч. Бих казал, че Sugar Ray е решен на всичко. Дори да бъде обвинен в какво ли не може да бъде обвинен, но не в подслабване на творческия хъс. Така, наистина труден избор. Претурен избор сте поставени, защото ще видите два коренно различни подхода, които ще определят развитието на изкуството през следващите 18 месеца. Просветовен план, Сачи приемат, разбра се, че приемат директно вече, имат линия и следят какво става, защото това ще определи тяхната, какво ще кажа, някаква глупост, покупателна способност. Защо пък не е покупателна способност? Така, защото това, което прави Sugar Ray, е наистина уникално. Синьото петро, на Роки Балбоа премина върху синевата на платното на Sugar Ray. Още около минута. Нещата са може би решени, но двамата не отслабват своето темпо, не отслабват своята креативност. Наистина ние бяхме свидетели един уникален матч, в който нито един, както виждате, въобще даже вече не се играят. Няма нужда да се играят. Всеки един от тях носи образа на другия в себе си и просто го пресъртава нон-стоп. Тече, изкуството тече. Панте Рей, изкуството Рей, Серей. Ние сме тука, вие сте тука, те са там, а уния... Така! Да. 40 секунди. Еротика. 20 секунди. Нещата са вече решени. Последни удари, маски си разменят новата артисти. И
Така, 5 секунди, 4, 3, 2, 1. И финал на този спорен матч. Сега поемат въздух, след което пристъпваме към директно... Да, да, поздравете се, моля. Да, поздравите се, поздравите се. Все пак джентълменски дух остана, въпреки това, през което минаха и двамата. През което минаха. Сега моля, много моля журито, което сте вие, внимателно да огледа това, което се случи. Знам, че вие го проследихте. Да, ще помоля само да изтегнем това, което... Да. Така, четирите рунда са пред вас. Може ли ти двете да ги махнем просто? Да, да. Те ще влязат по-късно в историята. Така! Обрани ги само към хората да гледат. Да, обрани ги към хората да гледат. Където е светене. Там. Мам. Ето, виждате през какво минахме. Жесток матч, жесток. Да, да. Жесток. Просто думите са излишни. Speechless, както казват някъде отвъд. Speechless. Ние сме speechless. И така. Трябва да гласуват някъде. Да, да, сега ще гласуваме. Ми издига на ръце. Аз не виждам друго. Другачка. Не, хора. Това е просто... Така, аз знам, че е много трудно. Знам, че е много трудно, но имате право на един глас. Дебати, те са двама. Значи гласувате веднъж. Ако гласувате два пъти, ще стане нещо друго, ще стане друг перформанс. Влизаме в нещо друго. Така че трябва да гласувате веднъж. Не, това не е решение. Не. Това е положението. Изкуството е кратко. Да, то с кой беше? Да, обратно. Изкуството е вечно. Така! И така! Понеже претендент на първи излезе на ринга, за него ще гласувате първи. Помислете кой пръст да дигнете. Така, всеки пръст е един глас. Всеки има право да гласува веднъж. Така, който ще гласува за Sugar Ray Leonard и неговия стил и неговите четири рисунки, моля да вдигне ръка сега! Sugar Ray Leonard! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! По-високо, задръжте, моля, задръжте! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Има спорове, битки, там няма, добре. Добре, 7 за Sugar Ray! Рей Леонард, развълнувах се, добре. И сега часът на истината. Роки Балбоа, скалата, изсечена високо над Кюстендилския Балкан. Има ли такъв? Няма значение. И, дигайте. Така, високо, ръцете. 1, 2, 3, тата Маркалия. Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, не мога да бъде! Не сега, някой един бъдещ момент, може би един друг свят, но както казахме, те портрети ще останат, може би ще... Пети рун? Не тази нощ. Петия рун ще бъде приятелски шаржове. Може с други материали. Имам ли право на прес-конференция? Имате право на прес-конференция. Да, на кратка прес-конференция. Значи тук истинският победител беше Sugar Ray, защото той заложи на неконвенционалните методи. Добре. Аз изпитам и старите тактики, които помагат в такава схватка, се облегах от те, но в случая Sugar Ray беше новатор, авангардист, модернист. Размазваш да фейерплей, размазваш фейерплей, не характерен за Кюстендилския регион. Да, обаче аз знам моят опонент, той просто много трудно се представя, той удря в рой също място и така развива стени, и така вкарва арата в главите на всички останали. Така че фейерплей беше достойното единствено завършване на този прекрасен матч. Искам да кажа, драги телевизионни приятели, ще продължим от тук! След като ни е вкаран, този арт ни е вкаран и наистина следва малко почистване и парти. Само това част трябва да ни гледа. До скоро! Аз изгонявам.